При стартиране на програмата, лентата с менюто се позиционира в горната част на вашия работен плод. Преди започване на същинската работа с програмата, е необходимо за ваше улеснение да се направят първоначалните настройки. В горния десен ъгъл се намира бутона за меню Системни. От падащото меню изберете Настройки. Отваря се диалогов прозорец, съдържащ 4 страници. Въведените и запаметени тук настройки се явяват стойности по подразбиране при работа с програмата за напред. На първа страница са финансовите настройки. Можете да въведете, според политиката на вашата фирма, най-често използваните процент лихва, тип лихва, такса и тип такса по договор. Изберете дали да се дава възможност да бъде издаван приходен и разходен касов ордер, както и колко дни след крайния срок на договора да се придобива стоката. Можете да настроите дали минималната лихва и такса по договор да бъдат фиксирани суми или процент от сумата на главницата. Най-отдолу може да настроите процента ДДС. На втора страница се намират настройките на съдържанието на бланките за заложен билет. Полетата в данни за договор и данни за заложен билет не са задължителни и се използват в случаите, когато собствениците притежават повече от един обект заложена къща за допълнителна идентификация на различните обекти. От полетата на печатен документ вие може да настроите формата на бланката на договор, размера на бланката, както и колко броя копия да се разпечатват при натискане на бутона Печат. На трета страница са настройките на форматите и съдържанието на издаваните финансови документи. Можете да настроите в какъв формат да се разпечатват приходните и разходните касови ордери, както и кой да е началният номер, от който да започне да брои системата при започване на работа с нея. В раздела Стокова разписка можете да настроите дали в стоковата разписка да се отбелязва ДДС или не и нейния пореден номер. В раздела Фактури може да попълните вашия БУЛСТАТ, номер по ДДС и материално отговорното лице, което да бъде изписвано автоматично в бланките за фактура. Настройките на четвърта страница се използват в случаите, когато притежавате повече от един обект заложна къща. Тук може да въведете индивидуален код на всеки обект, да настроите на кое устройство да се записват данните за експорт към централата, както и да въведете имейла, на който да изпращате ежедневните си отчети. Друга възможност, която предоставя програмата, е настройката Бизнес логика. Поради спецификата на тези настройки, правото на достъп до тях е ограничено с парола, която вие получавате при закупуването на лиценз за продукта. Първа страница касае процеса по приключване на договор и за прихождаването на суми в касата. При отбелязано фиксирана дата на приключване означава, че в системата договорът ще бъде приключен към текущата дата, независимо дали тя се явява преди или след крайния срок на договора, като съответно лихвите се изчисляват към текущата дата. Отбелязването на възможност за избор на текуща или крайна дата при приключване ви дава възможност да въведете крайната дата по договор и да коригирате и получите сумата, която се дължи по първоначално подписания договор. Идеята на тази отметка е да бъде активен бутона за избор на текуща или крайна дата, в случай, че не може да се променя датата на приключване. Фиксирана дата на касовата операция означава, че сумата, която се дължи по договор, ще бъде заприходена в касата за текущата дата, без право на промяна. Разделът Каса и суми се отнася за работата с касата, различна от тази, свързана с договорите. При отметнато фиксирана дата на касовата операция, в случаите, когато теглите или внасяте от или в касата суми, вие нямате възможност за промяна на датата, на която е извършена касовата операция. Тя се отбелязва в системата и отчетите като текущата.
Ако отметнете невидими суми в активни договори и стока, при отваряне на регистъра на сключените сделки и придобитите стоки, сумите, намиращи се долу вдясно, ще бъдат скрити. Отметката на фиксирана дата на продажба означава, че ако продавате някой от придобитите стоки, вие няма да имате право да избирате дата, различна от текущата за извършването на операцията. В разделът "Не е изпълнен" има единствена настройка, чието отбелязване води до автоматично заприхождаване на стоката в раздел "Придобити" след приключването на неизпълнен договор. В раздела "Клиент" отмятането на настройката не позволява при редакция на данните на вече съществуващ клиент да бъде променяно ЕГН-то му. Разделът "Частично връщане" се отнася за процеса на погасяване на дълга на части. В случай, че тук не е поставена отметка, системата не позволява връщане на суми по-малки от дължимите лихви по договор. Ако отметнете тази настройка, може да се внасят суми по-малки от размера на лихвата, но след операцията разликата между внесената сума и остатъка от лихвата се добавят към главницата, което от своя страна води до ефект на сложна лихва. Важна и препоръчителна настройка при стартиране на работа с програмата е задаването на начална каса. Достъпът до тази настройка също е ограничен с парола. Тази настройка е необходима, за да може програмата коректно да изчислява баланса на касата. В противен случай е възможна появата на отрицателни или недействителни стойности при обработка на справките. Други настройки, които биха ви били полезни в процеса на работа, са картотека с населени места, картотека с марки на техника, картотека с шаблони за залог, банкови сметки, които вие може да избирате за попълване в бланката на фактура, може да въвеждате различни оператори, които да влизат със собствена парола в системата, което е удобство при работа на смени и отчети на служители.